бонус точки този месец. Тази снимка в края на месеца ще сложим в Фейсбук, и който не е направил, който не е направил 4 бонуси точки, отгоре ще има стрелка. Обещавам ви. Okay, just turn to the left. Your person next to you on the left side and say, I will be the boss in this month. И така, човека отляво, обърнете си му, кажете, аз ще направя 4 бонуси точки този месец. Един от най-хубавите подходи да откажете цигари, аз тък съм бил пушач дълги години, е не да се заричите, ще ги откажете, а да разкажете на всички, че ще ги откажете. За после да ви е срам, ако не ги откажете. Така че разкажете на всички, по вас ще направите 4 бонуси точки. Okay, so let's say again. So going to the top incentives is very easy. Да се квалифицираме за по-големите инсентиви и наградни игри също е толкова просто. You learn how to do the 4CC. Значи научихме как да правим 4 бонусни точки. You teach the others how to do the 4CC and in this way you become a supervisor. Учиме другите да правят 4 бонусни точки, това ни помага да станем супервайзори. You help others who are 4CCs to become supervisors and then you become manager. Помагаме на другите, които са активни 4 бонус точки да станат супервайзори, по този начин ставаме менеджери. You help other people to become manager and you qualify for top incentives. И помагаме на други хора да се квалифицират на ниво менеджери, по този начин се квалифицираме за допълнителните наградни игри на ОРЕЛ. So now on each of these steps, just set like a time frame. In this period, I will make the 4CC. Така че за абсолютно всяка от тези стъпки трябва да си поставите времеви период. In this period, of course, the recruiting. In this period, I will help people to the recruited people to come to the 4CCs. За този период аз ще започна да правя 4 бонус точки. В този период ще почна да помагам на хората, които правят 4 бонус точки, на хората около мен също да правят 4 бонус точки. Using that part with 1CC per week, 1CC per week. Where is your 1CC this week? 4 бонус точки, нали помните, една бонус точка на седмица, една бонус точка на седмица, задавайки постоянно въпроса, направили си бонусна точка за седмицата. Now you start to consider which is the time frame when you help other people to become supervisor after you became supervisor. И след като станете супервайзори, задайте си въпроса колко време ще помагате на други хора също да станат супервайзори. You became manager in this way, which is the time frame when in which I'm helping people to become managers. И след като достигнете ниво менеджер по този начин, се задават въпроса кой е периода, в който ще помагам на хората също да достигнат до ниво менеджер, за да мога аз да стигна до по-високите статуси. And you'll say, Milentina, you are crazy. I don't have at least one person. You are talking to me to think about when I can teach another person to become manager. И може би тук ще ме обявите за луда, Милентина си, ти сигурно си луда, аз нямам нито един човек още в групата, ти вече ще ми говориш как да уча другите да стават менеджери. So you know which is the priority for next week. Така че ще знаете какъв ще ви е приоритета за следващата седмица. To have people in your team to go to the Eagle Manager. Първото нещо ще бъде да спонсорирате хора във вашия екип, за да се квалифицират за менеджер ОРЕЛ. So this is the way how we teach people from the beginning of the business to have a look till the Eagle Manager. Това е начинът, по който формираме начин на мислене
При всеки, който започва бизнес и още в началото на бизнеса си да вижда и пътя до менеджер ОРЕЛ. Okay, who in this room had maybe 5 cc in 1 month? Кой от вас в тази стая имал 5 точки през месец, за един месец? Hey, okay. Because I told you I have been to Singapore in 2016. Защото, както ви казах, бях в Сингапур 2016. This was April 2016. Това беше през април 2016. 15, sorry. 2015, да. And I was making like 5 cc at that time. По това време правях около 5 бонусни точки. And not 5 cc were not coming from active, were not coming from sales or recruitment, were coming from some other people which were already at 2 cc. И тези 5 точки ги правех не чрез мое лично спонсориране или продажби, а от други хора, които имах в групата си, които вече имаха 2 точки. After Singapore in April 2015, in May, I came and recruiting the best of my leaders. След като се върнах от Сингапур, през май месец 2015 година всъщност спонсорирах някои от най-успешните към момента лидери в моята група. You know why? Знаете ли защо? Because my energy was the one which was attracting. Защото енергията ми, която донесох от това събитие, беше нещото, което привличаше хората. So we attract what we are and what energy is. Както казах, ние сме интересни за хората с енергията и с това, което сме. Few months later, in September, we qualified for manager with 120 cc's in 2 consecutive months, only in Romania, because we are not allowed to have, it was not considered the cc's from outside of Romania. По това време, още септември месец, същата година, се квалифицирахме с 120 бонусни точки от 2 последователни месеца. Всички точки направени само в Румъния, защото по това време квалификациите ставаха само в една страна. Since then, our life became so much beautiful in Forever. И от този момент нашия живот стана толкова по-хубаво в Forever. You can qualify in 4 months. От тогава насам нещата станаха и доста по-лесни. Може да се квалифицираш за менеджер в 4 месеца. You can qualify with cc's from outside of your country. Може да се квалифицираш с точки извън страната, в която живееш. Because in September, I had some cc's from outside of Romania, but they were not considered. Защото когато ние се квалифицирахме, имахме няколко точки извън Румъния, но не можехме да ги използваме за нашата квалификация. So our life is much more beautiful now in Forever. Така че живота сега на собственици на Forever Business е доста по-лесен. Have you seen that in the last years, Forever it's trying to adapt and making our life much more easier? Дали сте забелязали, че през последните години Forever се адаптира и се опитва да направи живота ни колкото се може по-лесен? But you have to milk the cow. Но все пак не трябва да забравяте, че кравата трябва да издои. Okay? Great. So it was September. I became manager and still working in the corporate. И така през септември 2015 станахме менеджери, аз все още работех в фирмата, в която работех допреди това. Our business grew in the period and in April we qualified for Forever to Drive. Бизнесът ни продължи да нараства и април 2016 се квалифицирахме за Forever to Drive. Because in that month we helped one person to become manager. Защото в този месец имахме в групата си човек, който се квалифицира за ниво менеджер. I told you, you become manager, you help other person to become manager. Вече, както ви казах, ставате менеджер и се фокусирате върху това да помагате на други хора да стават менеджер. And they missed the Eagle Manager qualification with around 40 cc's. И през тези години изпуснахме квалификацията за статуса менеджер ОРЕЛ с около 40 точки. Was a failure, was a lesson? Yeah. Дали беше провал или урок, или пък и двете. But you know what was the main lesson here? Но знаете ли кое Main lesson, the principal lesson. Кое беше най-голямият урок от това нещо? On top of the lesson that you can start in the first month with 5 cc's and not even active. Отгоре на опита от това, че можеш да започнеш в първи месец с 5 точки, даже да не бъдеш активен. From 5 cc's to be very close
to Eagle Manager qualification in 12 weeks, 12 months. От 5 точки да се доближиш много близко до квалификация за менеджер ОРЕЛ в 12 месеца. But not because, the main reason for missing this qualification was another one. Но основната причина да пропуснем тази квалификация беше друга. I didn't have the focus on Eagle qualification. И причината беше, че през тази година не се бях фокусирал върху квалификацията за менеджер ОРЕЛ. 30th of April was closed, the qualification period. През април месец приключи квалификационния период. I qualified for Forever to Drive. I celebrated. Аз квалифицирах за Forever to Drive, чествах, радвах се. And only a few months later, I realized that I missed the Eagle. И само няколко месеца по-късно забелязах, че също съм пропуснала менеджер ОРЕЛ. Because if I ask all of you to look around and count how many people are wearing red, you'll count the red people. Red. People with red. И ако... Да, ако ви накарам в залата да се огледате колко човека са облечени в червено, вие ще се фокусирате и ще гледате хората в червено. Само тях. My focus was on Forever to Drive. Така че моят фокус по това време беше Forever to Drive. And after that, if I ask you immediately to tell me how many people were wearing green, и ако след като ви питам кой носи червено, веднага ви питам колко човека носят зелено, you will not know to say. Най-вероятно няма да може да ми кажете. Because if we do not focus on something, we do not see it. Защото ако не се фокусираме върху нещо, в повечето случаи не го и виждаме. My main lesson that here was that I was not focusing also on Eagle. That's why I missed it. Така че основният урок, който аз си изведох, основният извод, който си изведох е, че причината да не се квалифицирам за Eagle беше, че не се бях фокусирал върху това нещо. And from there it was the big lesson, and if now we have 29 Eagle in our downline is because I learned the lesson to put everybody focus on Eagle from the beginning. И този урок ми помогна от тогава насам да достигнем до 29 менеджер ОРЕЛ в моята група, защото се научих урока и не пропускам всяка година да накарам хората да се фокусират върху тази квалификация. So what made the difference from two persons? Because next year we qualified two. I was not qualifying alone, but also with one manager. My first manager next year became also Eagle manager. We became together. Още следващата година се квалифицирах за менеджер ОРЕЛ и даже още един човек от моя даунлайн се квалифицира. So from two people to here are 22, but in total in our downline are 29. In few years, what made the difference? И от 2 до 22 или вече 29, кое беше това нещо, което направи разликата? Какво се случи? First of all is the system. На първо място е системата. Because it doesn't matter what works for you, the most important is what is duplicated also to the others. Защото няма значение, обърнете внимание на нещата, които работят за вас. Има значение нещата, които могат да бъдат дублирани. Because for sure the other people from my team cannot post like me or talk like me in presentations. Защото със сигурност има хора от моята група, които не могат да съчиняват постове в социалните мрежи като мен или не могат да правят презентации като мене. But people will follow the system, how to post, how to make the presentations. Но ако хората следват системата, как да създаваме постове, как да правим презентации. And if there is something which I recommend all the time, it's if you have to teach 2 or 3 people at least. И ако нещо трябва да ви посъветвам, което да научите двама или трима, най-малко двама или трима човека, create a system. Това е създайте система. I've told you in the last part, in the previous part that we have systems for everything. Както вече ви казах, ние имаме системи за абсолютно всяко нещо. Okay, and if you say that you can't now because you don't have too many CCs, just look my previous example and just think how to make it work. И ако в момента нямате достатъчно точки, не се фокусирайте върху това, че не можете да го направите, просто се сетете за това, което ви казах преди това
Помислете как да го направим. We have 3 steps here. Имаме 3 стъпки. Set your why. Дефинирай твоето защо. Because, of course, we have a great incentive. Oh, sorry. Okay. We have a great incentive, and we are rewarded with a nice trip. На първо място, може би, защото това е една страхотна програма и наградата за нея е разкошно пътуване. Who have been in a trip with Forever? Anywhere. Кой от вас е бил на пътуване с Forever някъде, платено от компанията? I have been in trips before Forever. I have been on holidays before Forever. I have been in trips also with Forever. Аз съм била на пътувания за забавление и преди Forever, била съм и на пътувания с Forever. I tell you that it's no comparison between these. Мога да ви кажа, че не може да става и дума за сравнение. And to hear many times that this amazing experience is not like a trip. It's a transformational experience. И мога да ви кажа, че това не са даже и пътувания, това е моменти, период, който може да ви помогне да се трансформирате. So from the moment you go in that path, in that trip, till the end of the trip, the person from the beginning to the end of the trip is not the same. И мога да ви гарантирам, че ако отидете на едно такова пътуване с Forever, човекът, който сте в началото на пътуването и този, който ще бъдете в края на пътуването, ще бъдат двама съвсем различни хора. The way you are served there. Начинът, по който ви посрещат и ви обслужват. From the experience you are taken from the airport. Започвайки от това как ви посрещат още на летището. I don't know about you, but me before Forever, nobody waited for me to the airport. Не знам що се отнася до вас, но мене преди това никой не ме е чакал на летището, за да ме посрещне. When I was on holidays alone with my husband. Никога, когато съм била на пътуване и на отпуска с моя съпруг. For the entire experience you have there. Минавайки през цялото преживяване, което имате по време на това събитие. To the people you meet there. Продължавайки с хората, които срещате там. And if there is something which I love in these Forever trips. И има нещо, което особено обожавам по време на тези пътувания с Forever. Is that I have the chance to be with so great people and learn from them, talk to them, as I've told you, waiting for them when they go to bathroom to learn. И това е, че имам шанса да бъда с толкова много страхотни и успяли хора в Forever, имам възможност да се срещам с тях, да разговарям с тях, даже ако трябва и да ги причаквам пред туалетната. Because for sure I wouldn't have the chance to have John Curtis allocating me 45 minutes to talk to me if I would have stayed at home in Romania. Защото със сигурност нямаше да имам възможност да говоря 45 минути с Джон Къртис, примерно, ако си стоях в Румъния. But as a supervisor, I had the best training and the start to manager. That's why in few months I made the manager. И като супервайзор, имайки тази възможност да поговоря с Джон, беше един от най-великите тренинги, които съм получил, и това ми помогна и след няколко месеца да постигна ниво менеджер. So, maybe you love to travel at 5-star hotel all over the world. И така, може би обичате да пътувате в 5-звездни хотели по целия свят. And in our first trip, it was in Dubai, the global rally for Dubai. That was our first qualification. Нашето първо наградно пътуване с Forever беше глобалното рали в Дубай. And when Forever announced, okay, your flights are booked, everything is okay. И когато Forever ни обяви, вашите полети са резервирани, всичко е организирано. I told to Maris, something is missing. I had the feeling that something is missing. Тогава казах на Мариус, имам чувство, че нещо не е наред, че нещо се изпуска. And Mario said, yeah, you didn't give the card, of course it's missing. Това, което липсваше, че нищо не платихме, ти не си ми дал картата за да плащам. But I got used after that to go and not to give me the card.
Но лека по лека свикнахме да пътуваме без да трябва да вадим кредитната си карта. So if you love to go to 5-star hotels and not to pay from your pocket. И ако обичате да посещавате и да ходите на пътувания с 5-звездни хотели без да плащате от джоба си. If you love to go and spend time with quality people. And successful people. Ако обичате да бъдете между квалитетни и успешни хора. If you love to meet the top people from the company, the staff from the company, to talk to them. Ако искате да имате възможност да срещнете топ управителите на компанията. But also if you don't want this kind and you don't know what you, if you love to help people and to be an example for your team. Или даже ако не обичате всички тези неща, но искате да помогнете на хората от вашия екип и да бъдете добър пример за тях. Because I had one of my soaring eagle manager. Защото един от моите soaring eagle менеджери is Sephora Herbey. Her name is Sephora. И казва се Sephora. Sephora last year said in Cancun, "Oh, I don't want to travel to Thailand. It's too far away." Той ми каза последната година, тя ми каза последната година, уморих се да пътувам, не искам да пътувам тази година за Тайланд. And I told her, okay, you are an example, you have to do it. Но аз си казах, ако искаш да бъдеш пример, трябва да го направиш. Because you have 4CC, you have business. Защото правиш 4 точки, правиш бизнес. You are a top leader and want to create a big business, you have to be eager. Искаш да бъдеш топ лидер и да имаш много точки, трябва да бъдеш менеджер ОРЕЛ. Who was or still working in a job? Кой от вас все още работи някъде? Tell me that every day you can choose what you like to do and what you don't like to do and tell to your boss that this I don't want to do. И кажете ми, че имате възможността всеки ден да решавате какво да правя или какво да не направя, или да кажете на вашия бос, това не искам да го правя. Tell me how many you can negotiate with your boss what you prefer or what you don't prefer to do. Кажете ми, имате ли възможност да спорите с вашия шеф какво предпочита да направя и какво не предпочита да направя? But in our business, which is for our freedom and for our dream life, we negotiate this. Но в нашия бизнес, който става въпрос за нашата свобода и за нашия стил на живот, в някакви случаи ние се колебаем и се пазариме. So, like going for 4CC, going to Eagle are both the mandatory for if you are in a business. Мога да ви кажа, че да правите 4 бонусни точки, да се квалифицирате за статуса менеджер ОРЕЛ е задължително, ако смятате, ако разглеждате forever за ваш бизнес. So from manager on, people think, I have done the 4CC. No. From manager on, mandatory for you is to go to Eagle. И ако до ниво менеджер, това, което е било задължително да правите с 4 бонусни точки, от ниво менеджер нагоре приемете, че задължението е статуса менеджер ОРЕЛ. Even if you do not, maybe it's not achieved from the first time. И даже и да не успеете да го постигнете от първи път, maybe you miss it like I missed it with 40CCs. Може би ако пропуснете, както аз го пропуснах с 40 точки. But in the next Eagle year, you go with full Но през следващата година на квалификация за ОРЕЛ трябва да вложите всички възможни усилия. Another part you need for qualifying to Eagle is to believe in your success. Друга част от процеса на квалификация за ОРЕЛ е да вярвате в успеха си. Okay, because many people say, I don't think that I will succeed in achieving it. Защото много хора се съмняват, че могат да успеят нещо. Yeah, okay, perfect.
So because people are saying, I don't think that I will achieve it. You hear this? Много хора казват, аз не мисля, че ще го успея да го направя. Чували ли сте го? We are the story we are telling to ourselves. Ние сме историята, която разказваме за себе си. If you say you will not achieve, you will not achieve. If you say, I will do my best, I will do whatever is needed, let me see what needs to be done to achieve it, yes, you will achieve it. Ако си кажете, аз няма да го постигна, гарантирам ви, че няма да го постигнете. Но ако си кажете, аз ще направя всичко възможно, ще потърся начина, ще положа всички възможни усилия за да го направя, най-вероятно ще го направите. So everything starts with what we say to ourselves. It's the same for forces like for Всичко започва в нашата глава, какво казваме ние на себе си. Абсолютно също и за 4 бонусни точки, както и за менеджер ОРЕЛ. Who agrees with me that you cannot say to one of your downline, you cannot achieve it? Кой е съгласен с мен, че не може да кажете на никой от долните линии, ти не можеш да го направиш? And you encourage him and you say, yes, you can do. Even if you're behind, you can do. Let's go. Yeah? Какво правите? Вие ги окружавате, казвате им, може да го направиш, даже са по-назад, давате им вяра, надежда. But it's the same dialogue you have with yourself. Но същия ли диалог водите със себе си? Because to us, we don't say the same. Защото най-вероятно към себе си говорим по друг начин, се обръщаме по друг начин. So if you start with this one and encourage yourself like being one of your person in the downline, for sure things are changing. Ако започнете да се окръжавате по начина, по който окръжавате хората във вашия даунлайн, ще видите, говорим лично себе си, за лично собствените си постижения, ще видите, че нещата ще се променят драстично. And do you think that all the people qualified, the 29, didn't face challenges? И какво си мислите ли, че всички тези хора, 29, които имам в моята група, които са достигнали статус менеджер, нямат също проблеми и предизвикателства? They delayed to take the decision to qualify. И че те с най-голямо удоволствие са взели решението да се квалифицират. They didn't capitalize on the initial momentum. They started with the idea there is enough time, 12 months. Много от тях отлагаха да вземат решението, не се възползваха от първоначалния импулс, казвайки си винаги, че има още достатъчно време. They negotiated the qualification along the way. Така пазаряха се или колебаеха се за квалификацията като цяло. And some of them didn't achieve it. И разбира се, някои от тях не я постигнаха. But let's see something which can make us believing more in this own qualification. Но тук има някои неща, които могат да ни накарат да повярваме малко повече, че и ние можем да го направим. Joanna and Valentin, there is a couple in our team, in our downline. Това е семейство от нашия даунлайн, Йоанна и Валентин. They make the business part-time. Те се занимават с бизнеса успоредно с основната си професия. Mother of 3 children and having a dental technician job. Тя е майка на 3 деца и зъботехник едновременно. Didn't know the products when she joined. Не познаваше продуктите, когато се запознава с бизнеса. She was living in a small village in Germany. Живееше в малко сърце в Германия. Not knowing many people around. Без много хора около себе си. She applied everything what I told her. Тя приложи абсолютно всичко, което й казах. And I said everything starts with contacts. И както ви казах, всичко започва от броя на контактите, хората в списъка. And she started to create so many contacts and to create the proposal and to tell them about the products in the business for as many as possible. И тя започна да създава колкото се може повече, да добавя колкото се може повече хора в списъка си, да организира колкото се може повече срещи. She was going to take the kids from school with products in her bag. Нейно ежедневие стана да взима децата от училище с продукти в пликчето. And she was giving to each mom
just try this aloe propolis cream, it's amazing. И раздавайки продукти на всяка майка от училището, карайки, вземете този продукт, изпробвайте го, вижте как ще се почувствате. And she was something like, every time she went to take one of his child, she had the intention to have 2 free moms trying the product. И постави си цел всеки път, когато взима от училище някои от децата си, да накарат поне 2-3 майки около да пробват продуктите. She was going half an hour later to take the other child from school. След половин час отиваше да вземе другото дете от училище. 2 free moms to try the product. Още 2-3 майки да пробват продуктите от другия клас. The third one was too small, so couldn't stay. Трето дете беше още малко, така че там не се прилагаше тази степ. But coming the next day, and the next day, И на следващите дни, the same, she went to take the kids. какво се случваше? Същото, отиваше в училище да вземе децата. Her intention had to have 2 free moms to try the product. Another 2 free moms. Отново с цел други 2-3 майки да пробват продуктите. Half an hour later, going to the second child's school to pick the child, another 2 free moms to try the product. Половин час след това отиваха да вземат другото дете от другото училище, отново 2-3 майки да пробват продуктите. Didn't need it too much time, few minutes, but she had so many people, and she made all the notes, and she had so many people in few weeks, people which felt their products. И след само няколко седмици вече имаше в списъка си доста хора, които бяха пробвали продуктите. She was very creative, where to make the contacts, where to make the connection to the contacts, where I can make the people to know about my products and my business. Тя беше много креативна в посоката на това как да си генерира контакти и как да накара хората да се запознаят с продуктите и с бизнес възможността. And from here, some of them became customers and partners. И в следствие на това много от тези хора станаха клиенти и сътрудници. So she did offline, she did online, everywhere she could, and 4 months she became manager. Тя го правеше и офлайн, и онлайн, и само след няколко месеца се квалифицира за менеджер. After 6 weeks in the business, she resigned. След 6 месеца в бизнеса напусна и работа. She became full-time with the business. Започна да се занимава изцяло с Forever. And in 12 months from when she started the business, she qualified as an Eagle manager and Forever to Drive. И 12 месеца след като започна да се занимава основно с тази дейност, тя се квалифицира за Forever to Drive и изпълни условията за статуса менеджер ОРЕЛ. And all starting with how to expose my products, and how to make connection, how to expose my products and my business. И всичко започна от това как да създавам контакти, как да добавям хора в списъка си, как да правя срещи, на които да представям продуктите и бизнес възможността. Okay, so if you still can say, oh, it's difficult to make the Eagle manager this year. И ако все още си мисля, трудно е да постигне Eagle менеджер тази година. Adriana and her husband Ovidiu Kamenica, yes. Следващия пример, Адриана и Овидио. They negotiated the start of the Eagle qualification. Те се колебаеха да стартират квалификацията за менеджер ОРЕЛ. They had some personal problems and some situation with their house. Имаха някакви лични проблеми и ситуации с къщата си. So they started to work hard and decided to do the qualification in November. И взеха твърдото решение да правят квалификацията през ноември. Half of the qualification period was gone. Повече от половината квалификационен период беше отминал. She had only 250 cc's out of the 720 required. По това време имаха 250 точки от очакваните 720. So more than 500 to be done in 6 months. Така че за 6 месеца им предстоеше да направят повече от 500 точки. So she started to recover the gap, thinking, okay, where I can expose my products, who are my contacts, become my contracts, and where to expose my products and my business. И тя, доколкото разбирам, се фокусира върху това как да добавям хора в списъка си, как да организирам срещи и по какъв начин да мога да представям продуктите си и бизнес възможността. November 42 cc's, December 42, January 59, February 73, March 78, April 152. И виждате развитието на групата им, ноември 42 точки, декември 42 и така нататък, до април 152 точки.
Was not easy. I don't recommend. Не беше много лесно и не бих ви препоръчал този начин. That's why Shia is our example. Never negotiate and never say it's not time. Така че давам този пример, за да не отлагате и да не се колебаете и винаги да започвате от самото начало. Even in this kind of case, still didn't negotiate it. Даже и в този случай те не се поколебаха. She had many downs, down, up, emotional. Емоционално тя имаше много възходи и спадове. But that's why I'm the sponsor and the uplines, because we are there and to all the time to raise her. Но затова сме и спонсорите, за да може през цялото време да помагаме на хората да се възстановяват. Another one was Adina and Ovidio, the most depressive people. Още една история на Адина и Овидио, страхотни хора. She was doing the business part-time because she was a teacher full-time. Тя също правеше бизнес като второ занимание, защото беше учителка по професия. 5 children. Пет деца. So let's say somebody's busy. Това означава, че била доста заета. 5 children, full-time business. 5 деца. Full-time job. 5 деца, работа на пълен работен ден. She said, no, I will not go for Eagle because I'm a busy person, I have a job, I have kids. No way. И тя каза, не, аз няма да правя менеджер ОРЕЛ, защото съм много заета, работя, имам 5 деца. In December, she had only 200 cc's. В декември 22 имаше само 200 точки. From the 720 required. От необходимите 720. No intention to do the Eagle. Абсолютно никакво намерение за ОРЕЛ. But he's the kind of person which they didn't want him to be left outside. Но това са такива хора, които не обичат да изостават. And in December she was doing only 28 cc's. И през декември направи само 28 точки. Lost almost all her team. Загуби част от екипа си. But she was seeing all of us so excited about the Eagle qualification. Но беше свидетел постоянно на всякъде около нея, на ентусиазма, на всички около нея да достигнат менеджер ОРЕЛ. And it was something like, I don't want to be left outside of the... И някак се почувства, аз не искам да съм извън тази група. And beginning of January, after the New Year's Eve, she said, I will go for Eagle. И в януари, точно след нова година, каза, ще правя менеджер ОРЕЛ. She started to recruit. Amazing. Започна да спонсорира като пясна. Contacts proposing the business. From the contacts proposing the business. Increasing the number of contacts and increasing the number of business proposals. Списък, увеличавайки броя на хората в списъка, увеличавайки броя на срещите. And I asked her, did you have many no's? И ако питате имаше ли много нета? She said, I didn't have time to look for this. Казвам, нямаме време въобще да си отбелязвам колко нета са. I was focused to make my team because I wanted to become an Eagle. Бях толкова заета, че да израствам и да се квалифицирам за ОРЕЛ. December 28, January doubled. Декември 29 през януари удвоен бизнес. February reconfirming 54. През февруари продължава в същото темпо. From February to March she doubled to 124. От февруари към март удвоява бизнеса по 54-124. How she did? She started to help people recruited to grow. Как го прави това нещо? Помагайки на хората, които спонсорират също да растат. In April she entered with a gap with 225 cc's. И април отново удвои бизнеса достигайки 225 точки. She was up and down emotionally. Тя също преживява много нагоре и надолу емоционално. Me and her direct sponsor. Нейният директен спонсор и аз. Really, we said she must be crazy. Си казахме, наистина тя трябва да е луда.
we have doubts? Yes, I had doubts about Дали имахме съмнение? Да, имахме съмнение. but I couldn't tell to her anything. Но не можем по никакъв начин да го споделиме това с нея. Because sometimes when you have a person so determined, it's amazing what she can do. Защото когато имате толкова решен човек, е изключително забавление да наблюдавате какво се случва. In the last days, she made 8 TCCs with entire her team. През последните дни, последните няколко дни, 80 точки. 80 точки през целият си екип. Why I choose this case is to show it. It's that many times the story we tell in our mind is not helping us. Защо ви разказвам тези неща? За да обърна още един път внимание, че историите, които си разказваме ние, или начинът, по който ние мислим и се настройваме, в повече случаи не ни помага. Do you agree with me that if one person did it, you can do it too? Ще се съгласите ли с мен, че когато един човек го е направил, това означава, че всеки друг би могъл, трябва да може да го направи? And I didn't show you one, I show you three, and I can show you more examples like that. И аз не ви показах един, показах ви три примера, мога да ви покажа и много други. Because I know the Bulgarians, and I know for the last years I traveled to Bulgaria, and I met some of you, and I know that here can be not one, not two, not three, not 20. But hundreds of eagle managers. И казвам всичко това, защото вече познавам доста добре собственици на ОРЕЛ бизнес в България. Бях много често тук. Познавам вече много добре и мога да ви кажа, че сред вас има не един, не двама, не 20, могат да бъдат 30 и повече менеджери ОРЕЛ. It all starts with everything we say to our mind. And now let's go to this part, okay? How to do the actions? Because I understand. И сега нека да видим какви са точно действията. How many managers we have in this room? Колко менеджери имаме в стаята отново, нека да видим в залата. Amazing! How many eagle managers will be this year? All the managers, let's see! Значи страхотно е, толкова много менеджери ОРЕЛ може да има тази година. Because your objective should be to be on the boat in 2024. Защото вашата цел е да бъдете на лодката 2024. I told you, no matter of the reason, if you are serious as a manager with your business, you have to have this objective. И още един път ви казвам, няма значение какво вие си мислите, ако смятате бизнес forever сериозен, трябва да бъдете на лодка. And still, if you have in your mind things like, oh, I'm behind, I'm far away from the qualification, I have to recover a lot, I showed you some examples. That is possible. And if they have time, you can do it. И ако все още си говорите на себе си с малко е късно, аз съм закъснял, не ми достига, няма да мога, показах ви няколко примера, че всъщност е възможно. And from 6 to 6:30 we'll have a special meeting only with the managers for the Eagle Manager Qualification 2024. И като приключим днес с целият тренинг, ще покана само менеджерите да останат от 6 до 6:30 да поговорим много конкретно за статуса на всеки един в процеса на квалификация за менеджер ОРЕЛ. And tell me where you are and we'll discuss together how to find solution for this. И ще ни кажете докъде сте стигнали и ще дискутираме как може да намерите решение, за да се квалифицирате. Because you know, many of my team knows about Bulgarians that they are making great parties. И много от моя екип знаят българите, че умеят да правят страхотни партита. We had in the last 3 years parties with the Bulgarians and my people said, bring so many Bulgarians to the Eagle Manager retreat to have the parties there. И тъй като моите хора познават как българите умеят да се веселят, последователно ми казват, направи всичко възможно, колко се може повече българи да бъдат част от, да стават менеджери ОРЕЛ, да дойдат, за да може да се забавляваме заедно. Okay, so don't negotiate this goal. Така че въобще не се отказвайте от тази цел. Okay, as a strategy, let's start with this one. Objective? Okay. Eagle Manager 2024. И така, нека да започнем с стратегията. На първо място, какво искам да постигнем менеджер ОРЕЛ 2024. Just measure where is the decision, your level of commitment now. If you are from 1 to 10, where is your level of commitment?
И оценете какво е нивото ви от 1 до 10 в момента в постигане на резултатите, които са необходими. And don't worry if there is not 10 or less than 8. It's possible. It happens. И не се притеснявайте, ако се оцените не на 10, а на по-малко от 8. But every day try to have your commitment over 8. Но се старайте абсолютно всеки ден вашата решителност за това да го постигнете да бъде повече от 8. And even sometimes maybe you have doubts and maybe you cannot find solutions. You don't know how to do anymore. И даже в моменти, в които имате съмнение и не може да намерите решение как да продължите, I'm sure your manager, your upline, Stefan here, go and say, I'm blocked, what to do? I want to go there. И съм сигурен, че може да се обърнете към вашите спонсори, към всеки, да му кажете, блокирал съм в момента, какво да направя? I told to my people all the time, okay, just raise the flag when you have a moment like this, because you do not have don't have enough time to stay there. You have to raise the flag to ask for help. И това, което съм научил в моята група е, когато хората се почувстват в такова състояние, веднага да дигнат ръка, веднага да дадат сигнал, защото нямате време да губите, време в което решавате, че сте приключили, че не можете да продължите по-нататък. Another mantra is that where there is a problem, for sure there is a solution too. Друго нещо, което си повтаряме винаги в нашия екип е, че навсякъде, където има проблем, има и решение на този проблем. All is raise a flag, I'm stuck, what to do, because I want to go quickly, find the solution and go further. Така че дигнете веднага ръка, дайте сигнал, в момента се колебая, закучил съм и имам нужда от помощ. Okay, make a plan for each month for the remaining CCs. Make a plan for each month and start to focus only on that month's objective. Направете план за всеки месец за останалите точки и се фокусирайте всеки месец само върху самия месец и целта за него. So if I need to get out with 30 CCs or 40 or 50 CCs, I'm thinking, okay, how much I can grow my team and how much I can get from my personal part. И когато си поставите целта в точки на всеки месец, задайте си въпроса колко мога да постигна чрез растеж на моя екип и колко мога да добавя аз чрез моя личен растеж. How should your team should look like? Maybe I need to have 3 supervisors. Maybe I will achieve this objective if I will have a new manager. И така че задайте си въпроса, може би ще постигнат тези точки, когато помогна на 3 души да достигнат супервайзор или в групата ми се квалифицира нов менеджер. And see in the downline who are the people to help them grow to that levels. И се огледайте в своя даунлайн, кои са хората, на които може да им помогнете да постигнат тези нива. When Adina came to me in the beginning of January and said, I want to become an eagle. I don't want to stay at home and watch all of you in Thailand. I want to become an eagle. Когато Адина се дойде при мен през януари месец и каза, аз искам да стана менеджер ОРЕЛ, защото не искам да гледам как ще пътувате всички в Тайланд. I said, okay, let's see which people you can grow to supervisor or to manager, and in this way you become eagle manager. Първото нещо, което направихме, е да седнем и да разгледаме в нейния даунлайн, кои са тези хора, които трябва да им се помогне да израснат в ниво, да станат супервайзори или менеджери, така че това да помогне на целият процес на квалификация за менеджер ОРЕЛ. And she said, I don't have, most of them quit. И тя тогава ми каза, аз май нямам такива хора, повечето хора напуснах. And we applied the question I keep saying before. What I can do to be there. И тогава я накарах да се зададе въпроса, за който говорихме преди това, какво мога да направя, какво трябва да направя, за да бъда там, Тайланд. And I told her, Adina, the only solution is to start to recruit. И казах, Адина, единственият начин е да започнеш здраво да спонсорираш. Okay, she said, how many I need to recruit? И тя ме пита, добре, колко? Okay, you can make the eagle with this supervisor and one of them to become manager. We calculated.
Седнахме и направихме калкулация, може да достигнеш изискването за менеджер, ако този стане супервайзор, а този стане менеджер, примерно. And I said, okay, how quickly you can come with a name for this person? И тогава я казах, колко бързо можеш да ми кажеш имена за тези позиции. And she started to recruit. In 2 weeks and half, 3 weeks, she came with all the names. И тя започна здраво да спонсира, след 3 седмици дойде при мен с имената на хората, които ще станат супервайзори, менеджери и така нататък. What she was doing, contacts, connections, and starting to propose the business to most of them. Какво правеше тя? Създаване на контакти, списък, срещи, представения и спонсорирани клиенти. Maybe someone, all contacts. She took all of them to tell again about the business. Тя направи всичко възможно, всичките хора, които познаваше и контакти, които имаше, направи всичко възможно да се срещне с тях и да им представи бизнеса. Of course, we are looking also to the CCs, but the first focus was to have the structure. Разбира се, че не губехме погледа и върху бонусните точки, но фокуса първоначално беше върху изграждане на необходимата структура. And when she had the structure, we started, okay, now we have to grow them. И когато се изгради структура, спонсорираха се хора, тогава си казваме, добре, дай от тук нататък започваме да работим за тяхното израстване. We said, we need this kind of these supervisors and we need this manager. Казахме си, този трябва да стане супервайзор, този трябва да стане менеджер. Go and ask them who wants to become manager from January till April. Така че отиди в групата си и да зададе въпроса, кой иска да стане менеджер от края на декември до април. Who wants to become only supervisor? Not only wanted manager so quickly. Кой иска да стане супервайзор? And we started to work with them. Guess what? И когато започнахме да работим с тези хора, познайте какво? To make contacts, connections, and to start to propose the product and the business. С тези хора се фокусирахме върху това, да почнат да се дават контакти, да правят срещи и да съответно да спонсорират хора и клиенти. They grew to supervisor and one of them to manager. Те стигнаха ниво супервайзор, един от тях стана менеджер. And Adina became an eagle manager. И Адина се квалифицира за менеджер ОРЕЛ. So, this is the simple part. We have to focus step by step and to the end objective. Простотата на тази стратегия е, че трябва да се фокусираме върху всяка стъпка, да си поставяме цел и да изпълняваме стъпка по стъпка. Okay, let's discuss now because we saw how many managers we have again. И така да видим кои бяха менеджери тук. I think not all of them are raising the hand now because I'm pushing for eagle. Така напредвайки малко с поставянето на цели, все по-малко и по-малко менеджери дигат ръце. How many are not managers yet? Добре, нека да питаме колко от вас не са менеджери сега. Okay, you know what they will say now? I don't have a legal objective. Всички вие сигурно си казват, слава Богу, нямам за цел да стана менеджер. No. You have a legal objective. Не, трябва да имате за цел да станете менеджер ОРЕЛ. For 2025. През 2025. Okay, if you are not manager yet, just start to qualify for managers now, very quickly. Така че ако не сте менеджер сега, първото нещо, което направите, започнете да се квалифицирате за менеджер, за ОРЕЛ, за менеджер още сега. Because the Eagle Manager qualification for 2025 will not start 1st of May. It's starting for you now. Така че квалификацията ви за менеджер ОРЕЛ през 2025 година няма да започне тогава, ще започне още сега. So until end of April, all of us in our team, which are still supervisor or less than supervisor or assistant supervisor, they have the objective until April 24 to be managers. Така че основна цел, която поставяме на всички хора от групата си, които са на ниво супервайзор, че даже асистент супервайзор до края на април да са се квалифицирали за ниво менеджер. In this way, they will enter in May and will have a full period of qualification for Eagle Manager 2025. По този начин ще могат да влязат в следващия квалификационен период от май месец и да се възползват от целия квалификационен период. What do you need to do? Какво трябва да направят? 4CC. 4 бонус точки. Learn how to do it. Да научат как ги правят. Teach others how to do the 4CC. Да научат другите как да правят. You become supervisor if you are not yet supervisor. Да се квалифицират за супервайзор, ако още не са.
teach others to do the supervisor and to become manager. Да научат други как да се квалифицират до супервайзър, да станат супервайзър, да се квалифицират те на ниво менеджер. Okay, let's split. November, December, January, February, March, April. When you will complete this? When I start to make the 4CC, when I'm learning others to make the 4CC. Така че имате достатъчно дълъг период от време, за да може да го разпределите кога ще почне да правя 4 бонусни точки от декември до май, това са 6 месеца. When I start to teach the others to make the supervisor in the way to be manager in April. Кога ще започна да уча другите да станат супервайзери, така че аз да се квалифицирам за менеджер. Okay, and if you are a manager, again, who is a manager here? И ако сте менеджер, отново кой е менеджер тук? Look who in your downline, it's part of your qualification for this year, Eagle. Who in your downline can become an Eagle manager 2025? Това, което трябва да направите вие като менеджери е да погледнете кой от вашите долни линии може да се квалифицира за менеджер ОРЕЛ през 2025 година. Guess what? Познайте какво? Helping them to become managers until April 2024. Помагайте им да станат менеджери през 2024. You have big chance to become Eagle managers. Вие имате огромни шансове да се квалифицирате за менеджер ОРЕЛ. So, in May 2024, start focus on being on track for next year. И през май 2024 започнете да се фокусирате за целия период от време за квалификацията. And here, I will tell you what helped us so much to become so many people Eagle. И Another part help us. нещо друго, което ще ни помогне е да имаме колкото се може повече игали, менеджер ОРЕЛ. From May till April, we created like a traffic light Eagle manager, the Eagle manager traffic light. Една стратегия, която ползваме, за да помогнем на повече хора да станат менеджер ОРЕЛ. От май до април имаме така наречената стратегия на светофара. Така ли си? Да, стратегия на светофара за всички, които работят за квалификация за менеджер ОРЕЛ. Who knows that the traffic light? Green, yellow, red. Всеки от вас познава светофара, нали? Зелено, жълто, червено. Red is not good. You know. Червеното не е добре, нали? All of us we want to be on green, right? Всички искаме да бъдем на зелено. So we created for each month like what conditions you need to be on green at the end of May, on yellow or on red. Така че създаваме за абсолютно всеки месец какви условия трябва да изпълним, за да може в края на май да се квалифицираме и всеки месец да знаем в какво състояние сме, в зелено, жълто или червено. The same which conditions you need, and this were announced at the 1st of June, what conditions you need to be remain on green, or you'll be on yellow, or you'll be on red at the end of June. Така че на 1 май поставяме условията, които в края на май да оценим дали са за червено, жълто или зелено. На 1 юни правим същата процедура, поставяме условията, за които в края на юни ще оценим всеки в зелено, жълто или червено. The same in July, 1st of July announcing what conditions you need this month from the conditions for qualifying to Eagle, where you need to be on green, yellow or red. За юли продължаваме със същото какви условия трябва да съм изпълнил през месеца и до сега, за да бъде в зелено, жълто или червено. And at the end of the month, we are announcing where you are, all the managers, and really nobody wanted to be on red. И в края на месеца обявяваме съвсем официално между всичките менеджери кой в кое състояние е. И мога да ви гарантирам, че никой не иска да се вижда непрекъснато в червено, нали? And through our team, we're discussing when we're meeting the managers or meeting at the presentation or something, one manager to another are asking what you are red, yellow or green. И в срещите, които правиме в менеджерските групи, обикновено вече хората създадаха навика да се питат този месец какъв си, зелено, червено или жълто. So it was created the organization culture that everybody was pushing to be at least yellow. Така че създадохме организационна култура и това е нещо много важно, което тя споменава, но когато всеки се стреми да бъде поне в жълто.
So we have this peer pressure. И така създаваме този елегантен натиск. And this helps us to keep everybody with the focus every month on the conditions for the И legal по qualification. този начин поддържаме и фокуса на абсолютно всеки месец върху квалификацията за менеджер ОРЕЛ. Okay, and hopefully this is helping to be more clear about how to qualify eagle, and that is just a system behind. И предполагам, че това ви помогна, за да разберете малко по-ясно как може да се квалифицирате за менеджер ОРЕЛ и системата, която аз използвам, за да може това да се получава. And before the system comes your decision. Но преди всяка система идва вашето решение. And before finishing and having a short question and answers, и преди да приключиме, да дам възможност за малко въпроси и отговори, I want to tell you something and I want to ask you something. искам да ви попитам нещо. First of all, how many are living in a house heated? Колко от вас живеят в къща, която се отоплена къща? Отоплена къща. How many of you came with a car here and not walking? Колко от вас дойдоха от тук с автомобил, без да се налага да ходите? How many is enjoying staying here in this hotel? Колко от вас се наслаждават на престоя си тук в хотела? You know why I'm asking this? И знаете ли защо ви питам всичко това? Because your house, the heated house, your car, this hotel, were first an idea on somebody else's mind. И защото отоплената ви къща, вашата кола и този хотел са били най-напред в съзнанието на някой друг. Maybe somebody which didn't have heat in his house. Може би някой, който не е имал топлина в къщата си. Somebody who was walking too much and he said maybe it will be better to have something, a tool to be more speedy. Или някой, който му се налагало да ходи много, си е замислил, не може ли да измислим някакъв инструмент, да не ходиме, а да се придвижваме автоматично. So that person had an idea in their mind. Everything was an idea in somebody else's mind. Всяко нещо, което ни заобикаля, е започнало, някога било идея в главата на някой. They started to work for it, they didn't know how to do it. Започнали са всеки от тези хора, които е изобретил или е измислил или каквото и да е започнал да работи, да създаде нещо без да има идея как ще стане точно. They faced rejections, many people on them. Много от тези хора с такива идеи са срещнали много откази и възражения. Some of them spent many years in jail because they have an idea like that. Много от тях са били усмивани, а някои от тях са и прекарвали години зад решетките, защото са имали някаква провокативна идея. But they show up and they work so hard to create a better life for us. Но всички те не са се отказвали и са работили много здраво, за да създадат по-добър живот за всички нас. And today our life is much more beautiful. И в днешни дни нашия живот е доста хубав. And today we can stay in a heated house. И в днешно време може да живеем в отоплени къщи. We go with a car, not walking. Предвижваме с автомобили, не ходиме пеша. We stay and spend beautiful moments here in a nice hotel. Наслаждаваме се на добри моменти в хубави хотели. Because somebody who we don't know make our life better. Защото някой друг някога е направил нещо, за да направи нашия живот по-добър. It's the same with Rex. Същото и с Рекс. Had an idea. Имал идея. He was having a beautiful life before. Той преди това имал много хубав живот. Successful businesses. Много успешни бизнеси. But he had an idea how to make our life better. Но той стигнал идея как може да подобри живота и нашия живот, живота на много други хора. Imagine that and think about that.
Think about that. Представете си и помислете, You have an idea in your mind. че имате идея в главата си. In this moment, you have an idea in your mind, В този момент имате идея в главата си and will create and will make other people in the future will make their life better. която ще помогне на други хора в бъдеще да подобрят живота си. As other people work so hard for us to have a better life, Ако други хора са работили така здраво, за да ние да имаме по-добър живот, as Rex get out of his comfort zone just to make our life better, ако Рекс е излязъл от комфортната си зона, за да направи живота ни по-добър, we have to go with our idea and with our business to make other people's life better. и ние трябва да следваме нашата идея и да работим здраво, за да подобрим живота на другите хора. There are so many people outside Има толкова много хора около нас, which doesn't have money and live from paycheck to paycheck. които нямат достатъчно пари и живеят живота от заплата до заплата. There are so many people outside which are not free and maybe don't have enough time with their dearest ones. Има толкова много хора около нас, които нямат свободата да имат достатъчно време с най-близките си. There are many people outside which want to have a better health and are looking for a solution. Има толкова много хора около нас, които искат да имат по-добро здраве и търсят решение за това. So there are so many people outside which are waiting for us. Така че има толкова много хора навън, които ни чакат нас. And as the other guys which made our life better and they didn't let down their idea because of fears, because of rejections. И тези другите хора, които са направили нашия живот по-добър и не са се предали, не са се отказали заради страх или откази, We should continue and let our fears overcome the rejections and make other people's life better. и също като тях, и ние трябва да продължим да преодолеме страховете и отказите, за да може да помогнем на много други хора около нас също да подобрят живота си. Because others did it for us Защото други са го направили за нас, and we can do it for others. а ние може да го направим също за други. For me forever. For me forever it's a tool to make other people's lives. За мен Forever е инструмент да променям към добро живота и на други хора. So thank you very much. It was a great honor for me to be here. Благодаря ви много за приятната възможност да бъда тук. And I can't wait to have a party on Klub. Даже не се чувствам, че има много да припадам. Милентина наистина заслужава тези аплодисменти. Заемете местата, още не сме свършили.